Хиенов ли? Хиенов е. Дай сега за, за форума да му удържим главата. Аз ще дам. Имам джобно. Сигурно е тъп. Стирбушона. За стирбушона? Да. Гледал ли си Робин Худ? Сега ще го гледам. Извади му сърцето с лъжица. Но вика с нож не е ли по-лесно? Идиот, с лъжица боли повече. Покажи на камерата как вадиш стирбушона. И му извади направо сърцето му извади. Що ми иска? Точно така. Стирбушон. Ти викай. А, така! Идиоти! Добре.